I'm honored За мен е чест да бъда с гостите ми днес, Димитър, Здравко и Николае. Толкова е важно в момент на криза в региона, когато войната в Украина вече зае такава голяма част от вниманието на всички. Региона е под заплаха. И затова е толкова важно да сме заедно, да се координираме, освен нивото на НАТО, освен на нивото на Европейския съюз и на бъдещите членове на Европейския съюз, също да се координираме и на нивото на Балканите. Мечтата ми е да имаме координирани Балкани за всички теми. Обсъждахме, че ако тази координация продължи така, както започнахме, когато трансграничното сътрудничество е активирано, когато нашите отбранителни стратегии са общи, имаме една обща стратегия, когато икономическото сравнение се обедини, тогава може да се превърнем в най-бързо развиващия се регион, да споделяме сигурност и съвместната работа може да подобри стандарта на живот на нашите граждани. Днес обсъдихме важни теми, които войната ги направи още по-спешни. Първата тема, това е координация в енергетиката. Знаем, че нашия регион зависи от руска енергия. Обсъдихме как можем да променим, да обърнем някои от съществуващите тръбопроводи, да започнат да работят в друга посока, да вземем втечнен газ от Турция и Гърция. Също обсъдихме свързаността коридор 8, който трябва да стои стабилно на картата. Но не само съществуващия коридор 8. Започвам от Подгорица, Дурес, Скопие, София, Димитровград, Бургас, Варна. Същевременно и юго-северния коридор от Александрополис към Бургас, Варна и Костанца. Тези връзки не са важни само за икономиките на нашите страни, но също за военната мобилност. Всички държави в НАТО говорят за самолети, инвестиции в оборудване, но това оборудване, то работи заедно с логистичната, съответната логистична стратегия и трябва да има съвместни действия, за да бъде достатъчно силна стратегия. Говорихме за това, че вместо да говорим за скъпи военни системи, по-добре да се координираме на местно ниво, за да можем да работим съвместно, да създадем синергия в отбранителните си способности. Също говорихме по темата за мигрантите. Както знаем, Румъния в момента е най-силно ударена с най-голям брой бежанци. Те се справят чудесно, приемайки тези хора, карайки ги да се чувстват у дома. Обсъдихме, че с продължението на конфликта трябва да имаме обща стратегия и по тази тема. Разбира се, трябва да говорим и за нашите партньори от Европейския съюз, за механизма за солидарност по отношение на някои от мигрантите, но също и разпределението в рамките на региона, за да се изправим пред бежанската вълна. Сигурността на храната също е основна тема. Говорим за наличието на жито, олио. Това са важни теми и за това нашите земеделски министри ще трябва да говорят заедно, за да гарантират защитата на земеделския селскостопанския регион. Говорихме и за възстановяването на Украина. Надяваме се, че тази фаза скоро ще настъпи. Ще можем да се координираме и да видим как заедно можем да помогнем за възстановяването на Украина по един най-продуктивен, най-логичен начин.
И последната тема, която беше спомената, е общата тема за изкореняването на прането на пари и да си помагаме в борбата срещу корупцията. Както знаем, трансграничното пране на пари е много важна тема, която трябва да се координира, за да можем да спрем това явление. Никоя държава сама не може да се справи. Особено тук, в този регион, това е много важно. И това е също свързано с темата, която обсъдихме по време на среща на върха на Европейския съюз, на НАТО, дори с съюзника ни САЩ, а именно, че местната корупция в много случаи е инструмент, който се използва от Руската федерация за влияние в региона. Тези хора, които са корумпирани на местно ниво, много случаи са агенти на чужд интерес и ние трябва да се занимаем с тях. Тази сутрешна среща обсъдихме всички тези теми и това не са просто теми за дискусия, това са задачи, по които трябва да продължим да работим. Ще съберем заедно министрите и Балканите трябва да се превърнат в символ на координиран регион, където се настъпват промени и трябва да променим нещата, защото когато говорим в един език, с един език, с един глас, ще можем да се развием. Ще дам думата на колегите. Я би желил на почетку да се посебно захвалим. Уважаеми колеги, министър-председатели, в началото бих искал да изразя своята благодарност за поканата, отправена от министър-председател Кирил Петков, за това, че имахме възможност да се съберем тук всички заедно в София. Това е едно ново начало за нас, което ще ни даде възможност да започнем реална работа по това, което е наистина важно, да говорим по-малко и да работим повече, да работим заедно, съвместно. Бих искал да изкажа своето възхищение към хората, гражданите на Румъния и България, всички, които помогнаха да бъдат посрещнати многобройните мигранти. Казвам това, защото по време на кризата в Югославия, нашата страна също така за определен период от време посрещна около 200 000 бежанци. Това не беше никак лесно и на вас в момента не ви е лесно. И за това трябва да дадем възможност на всички бежанци да имат достъп до всичко, до което имат достъп и вашите граждани. И виждам, че вие правите това и за това наистина изказвам своето възхищение към вас, защото в Румъния има огромно количество бежанци, на практика колкото населението на Черна гора. Всички неща, за които говорихме днес, ще ни помогнат да действаме заедно по един включващ и умен начин. Аз смятам, че Западните Балкани са място, където ние сме много мъдри, много умни, а това като че ли не е било отчитано. Като че ли на други места повече се възползват от тези благодетели. Но сега дойде времето всички да съберем заедно, да се съберем заедно, да действаме заедно и да осигурим по-добро бъдеще и по-добро качество на живот на всички наши граждани. И всички тези хора, които са напуснали нашите страни, да пожелаят да се върнат и да работят за по-доброто бъдеще на нашия регион. Ние като че ли се изненадахме от това, което се случва и трябва да оставим миналото зад нас. Трябва да мислим за бъдещето, трябва да мислим за развитието на политиките, които ще осигурят по-добро бъдеще, по-добър стандарт за нашите граждани. Те включват според мен три основни области. Едната е взаимно свързаността. Като че ли ние малко изоставаме там, когато стана въпрос за пътна мрежа в Адриатическия регион, хората като че ли се изненадаха, но реално в нашето време това е един от най-добрите начини да се осигурят добри условия за функциониране на мрежите на доставка.
Черна гора може би е единствената държава в Европа, която не използва газ. Ние обаче имаме потенциал за това и в момента разглеждаме възможностите за доставка на различни резервуари на газ и нефт. Надяваме се, че гръцко-румънския консорциум ще съдейства за разработване на нашите възможности за използване на газ и нефт. Също така ние имаме голямо пристанище, където имаме доста възможности за използване на втечнен природен газ. Но ако не осигурим необходимите връзки, нашия район ще бъде различен от останалата Европа. Но ние не сме различни, ние искаме да бъдем като Европа. За да бъдем същите като другите европейски държави, трябва да осигурим тези взаимовръзки, за да осигурим по-добро бъдеще на нашите граждани и да се развиваме. Следващия елемент, който също е много важен, независимо дали говорим за военната индустрия или промишлеността, трябва да намерим някакъв модулен подход, който да ни даде възможност на практика да осигурим икономическата резултатност на взаимосвързаността. Това е една област, която може да обсъждаме на бъдещите ни срещи, които се надявам, че ще се провеждат все по-често и по-често. Това трябва да ни позволи да станем най-добрия регион, не само в Европа, а и за целия свят. Благодаря ви. Благодаря много първо за организацията на тази важна среща, която е само няколко дни след извънредната среща на НАТО в Брюксел. И днес като съюзници изпратихме друго, още едно силно послание за солидарност към Украина, но също и за бъдещата координация и увеличената комуникация между четирите страни в региона. Срещата на държавните правителствени ръководители на държавите членки на НАТО в Югоизточна Европа допринася за сътрудничеството по отношение на защитата от потенциалните заплахи и подкрепа за справяне с хуманитарната криза в Украина. Тази война създаде нова реалност в нашия живот, във всички аспекти, най-вече по отношение на необходимостта да се координират усилията, производството на храни, веригите за доставки, доставките и производството на енергия. И също в сферата на отбраната и военната координация. Още веднъж ние осъдихме военната агресия на Русия срещу Украина. И аз като министър-председател на Северна Македония подкрепяме и останалите подкрепяме териториалната цялост и суверенитета на Украина. Важно е да се изправим пред новата стратегическа реалност в Европа и трансатлантическата сигурност. Съюзниците решително реагираха в този военен конфликт и всички държави също така дадоха своята подкрепа не само на украинския народ, които са там в Украина, но също и за украинците, които напуснаха страната и се превърнаха в бежанци. Северна Македония координира своята външна политика с Европейския съюз. Споделяме същите ценности като Европейския съюз и държавите от НАТО. Подчертах, че разширяването на Европейския съюз става също политика за сигурност и изпирането на процеса води до нестабилност в региона, защото създава възможност за зловредни влияния от трети страни. Забавянето на процеса на присъединяване на държавите от региона създава дилеми, което може да доведе до намаляване на доверието на гражданите в Европейския съюз. Въпреки това, в тези предизвикателни времена Република Северна Македония остава силно ангажирана за поддържане на добри добросъседски взаимоотношения с всички държави в регион. Нашия ангажимент е да продължим да споделяме тези ценности и най-вече с оглед на бъдещето ни
бъдещото председателство на ОИСР през 2023 година и да разработим нови инициативи за по-добра координация, по-добро разбирателство между всички нас. Благодаря ви. Дами и господа, добър ден! Изключително се радвам, че имах възможността да се срещна с моите колеги Здравко, Кирил и Димитър. Бих искал също така да благодаря моя приятел Кирил за това, че организира тази среща и да му благодаря за неговото гостоприемство. Днешното заседание е навременна възможност да задълбочим консултациите относно последиците от нахлуването на Русия в Украина и съответно влиянието на тези действия върху сигурността на Югоизточна Европа. Това беше обсъдено и на срещата на върха на Европейския съюз през миналата седмица. Нахлуването на Русия в Украина има сериозно отражение върху сигурността на Югоизточна Европа и сътрудничеството в региона е задължително. Днес правим именно това. Съвместните действия са ключови за успеха на управлението на конфликти. Затова, заедно с моите колеги, ние решихме да бъдем твърди в стратегическата си ориентация в подкрепа на евроатлантическите ценности. Днес обсъдихме възможности за развитие на нашите съвместни действия, нашето сътрудничество като държавни членки на НАТО, за да укрепим възможностите, да подпомогнем възможностите на НАТО за защита на източния фланг. Нашите държави вече имат сериозен опит в областта на регионалното сътрудничество, в областта на отбраната и това може да бъде много полезно в този конкретен случай. Приканих нашите съюзници да подпомогнат общите ни действия. Няма никакво съмнение, че Русия е най-сериозната заплаха за нашата обща сигурност в момента. Трябва ни по-сериозна защита, за да предотвратим бъдещите и действия. Имаме нужда от повече действия за защита на инфраструктурата и общността си. Даваме си сметка за зловредното влияние на Русия в региона. Ние решихме да дадем отговор, като засилим нашата устойчивост. Това включва противодействие на фалшивите новини, увеличаване на енергийната независимост и повече търговско сътрудничество помежду ни. Ние ще имаме съвместен подход при подпомагането на нашите партньори да се справят с тази непровокирана атака от страна на Русия. Украина е в критично положение. Особено внимание трябва да обърнем на Молдова, където има криза не само в областта на убежището, която наистина поставя изключителна тежест върху системата на Молдова. Същевременно искаме да помогнем Черна гора, за да напредне по посока присъединяване. Смятам, че днешната среща в София даде възможност на всички нас да направят стъпка по посока на по-тясно сътрудничество в нашия регион от Европа. И всички сме съгласни, всички се споразумяхме да продължим активните действия за повишаване на сътрудничеството. Също така бих искал да обърна внимание върху това, което казаха Кирил, Здравко, Димитър. Това са въпроси, които обсъдихме и ще продължаваме да обсъждаме на нашите двустранни срещи днес и ще продължим да го обсъждаме и в бъдеще, за да намерим общи решения, така че нашите граждани да могат да се възползват от нашите съвместни усилия и да могат да се справят с всички кризи, пред които са поставени, включително увеличаване на цените на енергията, на газта,
също така и заплахата, свързана с проблеми с осигуряването на храна. Благодаря ти много, Кирил. Ще се радвам да ви посрещна скоро в Румъния. Сега е време за въпроси. По отношение на инфраструктурните енергийните проекти, приоритизирахте ли ги? Имате ли вече срокове? И въпрос към премиера на Северна Македония. Разширяването на Европейския съюз е ключово за сигурността. Имаше ли преговори в това отношение и особено по отношение на езика на омразата? И към Кирил Петков, вие извикахте посланика ни, който е в Руската федерация. Той пристигна ли, върна ли се в София? Успяхте ли да говорите с него? И евакуирахте ли гражданите, които са в Русия? По отношение на енергийните проекти, това, което е интересно, е, че ние имаме трансбалкански тръбопровод. Той има голям капацитет и може да осигури газ от Румъния през България до Турция. Сега е време да обърнем посоката, да видим как може да използваме газта от Турция и втечнен газ от Гърция и да може този газ да влезе обратно в Румъния и кръга от българска инфраструктура, която вече може да доставя на Балканите този газ. Също говорихме, че тази връзка ще стигне и до Северна Македония. Така че говорихме с това и Николай каза, войната ни принуди да действаме бързо и трябва да обърнем стратегията си на 180 градуса. Това се отнася и за посоката на газа. Това, което идваше от север, сега трябва да идва от юг. Говорихме и за фокуса върху възобновяемата енергия и споделихме общата идея, че инвестиране в инвестициите в възобновяеми източници заедно, съвместно, ще даде възможност за изграждане на местни способности, за да увеличим веригата на стойност. И така че това е голям, много важен въпрос и за Румъния, и за Северна Македония, и за Черна гора. Също така имаме и проекти за батерии с капацитета 6000 гигавата. И това ще доведе не само до енергийна сигурност, а също и до конкурентна способност. А и последния въпрос. Да, днес има един хуманитарен полет от Русия. 64-ма наши сънародници се връщат. Това беше единствения начин да ги върнем заради ограниченията в полетите. И много се радвам, че Министерство на външните работи успя да реагира доста бързо, доста координирано. И да, искам да потвърдя, че нашия посланник в Русия се връща за консултации. Очакваме същото да направят и от страна на Руската федерация. Благодаря. Благодаря ви за въпроса. По отношение на енергетиката, миналата година на държавно ниво започнахме проекти в областта на прехода от традиционни към нови източници на енергия, основно възобновяема енергия, включително за соларна енергия, слънчева енергия. Това е един проект, който много скоро ще бъде свързан към мрежата и ще започне да функциониране. Също така по отношение на доставката на газ, ние изцяло разчитахме на Руската федерация и за това ние взехме решение и вече подписахме първия договор за участие в новия проект с Гърция. България също ще участва, България и Гърция, така че това е един регионален стратегически проект. Както казваме, газта сега ще идва от
юг на север. Също така работим по осигуряването на връзки между тръбопровода. Става въпрос за частта от Гърция до Северна Македония. Това е един доста напреднал проект. В момента е в финалната си фаза. Друг аспект е свързан с мрежата за осигуряването на взаимосвързаност. Преди 31 дни открихме връзка между Албания и Македония, което е много важна не само за двете държави, Северна Македония и Албания, важна е за целия регион, включително и за България, защото сега електроенергията, която се произвежда в Гърция, може да мине през Македония, през Албания, може да стигне в Италия, в редица други държави. В този начин виждаме как регионалното сътрудничество и инвестициите в големи енергийни инфраструктурни проекти може да бъде полезно не само за една страна, а за целия регион. В отговор на вашия въпрос, по отношение на откритите преговори, които провеждаме с българското правителство, както знаете, реално в началото на нашия мандат, буквално в първите седмици, започнахме нов диалог, който се основава на въпроси, които може да решим съвместно, и затова създадохме работни групи в областта на икономиката, инфраструктурата, образованието, културата, и виждаме вече конкретни резултати. Знаете, че има вече конкретни проекти с участието на институциите, на частни компании, на граждани. Те вече работят. Подобрени са комуникациите между нашите образователни институции. Вече имаме полети между София и Скопие. Министрите ни работят много активно по съвместни проекти между двете държави. По отношение на политическите въпроси, по тях работят Министерствата на външните работи. Те обменят идеи и документи на този етап, но все още не е изготвен финален документ, който да е съгласуван на този етап. Но веднага след като се постигне съгласие по един финален документ, той ще бъде споделен с вас. По отношение на диалога и начина на говорене, смятам, че комуникацията между две съседни държави трябва да се основава на общите ценности на Европа, на взаимно разбирателство и уважение. Смятам, че по този начин държавите, които са съседи, трябва да общуват. Мисля, че това се случва в момента. Мисля, че диалогът е такъв в момента между нашите правителства, между нашите премиери и между гражданите. Разбира се, винаги ще съществуват малки маргинализирани групи, които не биха искали нашия диалог да се движи в правилната посока, но смятам, че сега вече имаме добра комуникация помежду ни. И мисля, че включително и в медиите се виждат все повече новини за добро сътрудничество между двете страни. Аз смятам, че това вече е факт. Благодаря ви. Диана Драшко от телевизия Черна гора. Имам въпрос към премиера Кирил Петков. Как виждате Черна гора? Вие говорихте за липса на доставки на храна, големи проблеми, при които са изправени държавите от Западните Балкани. Каква е според вас позицията на Черна гора? Бихте ли си сътрудничили с нашата страна? И ако да, може би това е въпрос за всички министър-председатели. Как виждате тези вериги за доставка на храна? Вие казахте, че може да има недостиг на храни. Има ли причина държавите от Западните Балкани да се страхуват, че ще има проблем? Как виждате сътрудничеството? Благодаря. Благодаря за въпроса. Защо трябва да се притесняваме по този въпрос? Два са елементите. Първо, Русия спря износа на жито и пшеница. Второто притеснение е, че украинските пристанища на Черно море не могат да транспортират тяхната реколта. И ако този конфликт продължи, това ще
стане факт за цялата реколта на 2022 година, може би по-нататък. Също се притесняваме от недостига на торове. Това е свързано с забрана за износ от двете страни. Така че в това отношение може да има предизвикателство за доставките на храна в цяла Европа, както и в регион. За щастие, нашия регион е благословен със способността си да отглежда такива култури и това, което обсъждахме с приятелите ми от двете страни, е, че ще организираме среща на земеделските министри, за да гарантираме, че сигурността на храните е въпрос, с който се заемаме не само на национално равнище, но и на регионално равнище. Нашата задача е да се координираме, да си помагаме, за да можем да гарантираме, че недостига не е толкова силен в региона. Така че, според мен, ще има продължение на сутрешната ни дискусия и бих насърчил колегата от Черна гора да говори с министрите, за да организираме бързо тези срещи. Благодаря. Питание. Я само да накажем. Благодаря за въпроса. Нека да споделя. Всяка зависимост е лоша. Нашите... имаме случай за един научен работник, който в един момент установил практика, съгласно която винаги си сменял секретарките, когато усетил, че започне прекалено много да зависи от тях. Настрани от тази история, знаете, че в областта на икономиката предприятията винаги имат различни доставчици, поне трима. Те може да са разпределени в различни категории, но все пак са налични, за да могат да компенсират всякакви потенциални проблеми на пазара. Това е свързано с дискусиите, които проведохме днес по отношение на сигурността в областта на храната. Мисля, че сме забравили един много важен принцип, който винаги трябва да помним. Това важи във всички случаи за нашия регион, дори и да не важи за други страни и региони. Трябва да спазваме основните принципи и да ограничим ограниченията, свързани с възможността за доставка на стоки на международно ниво. Може да се окаже, че някои от нас разполагат с запас от определени храни, а не им достигат други. Така че може да си съдействаме, така че всички да бъдем добре. Знаете какво каза Кирил по отношение на прането на пари. Там сътрудничеството е перфектно. Защо да не си сътрудничим и ние толкова добре в областта на търговията? Имаме всички предпоставки за това. Имаме добра политическа воля, имаме взаимно доверие и така ще може да решим много от проблемите. It's important. Мисля, че е важно да споменем, че до момента не сме изправени пред каквито и да било проблеми, свързани с доставката на храни. Разбира се, има проблеми, свързани с веригата на доставки на храни заради руската инвазия на Украина и всички санкции, които са наложени на Русия. В това отношение трябва да оценим всички въздействия. Също обсъдихме как можем да се подкрепяме един друг и един от основните аспекти, който засегнахме, е проблемът за торовете. Затова смятам, че енергията и газът, тези ресурси са много важни, защото торовете, те са свързани с газа. И в това отношение наистина искам да благодаря на Кирил и на неговото правителство за ангажимента за това да завършат процеса на
изграждането на интерконектора между Гърция и България, защото това ще даде една друга алтернатива за доставки на втечнен природен газ от Александрополис. Както казахме, по целия вертикален коридор България, Румъния и след това останалите европейски държави. И този диалог е много важен, защото ние се познаваме и ние ще говорим с нашите министри на земеделието, на енергетиката, на транспорта. Ще ги помолим да работят заедно и да намерят конкретни технически решения, за да разрешим тези проблеми. Благодаря ви. Благодаря ви за въпроса. На първо място тази война в Украина, в резултат на нападението на Русия, създаде най-големия дисбаланс и най-големите проблеми на пазара от Втората световна война насам. Има дефицит на доставките на газ и най-ниските нива на резерви в Европа, които водят не само до повишаване на цената на газта, но и на електричеството с над 5 пъти. Липсата, недостига на газ също така поставя под напрежение производството на амоний, с помощта на който се произвеждат торове. Сега има недостиг на торове на световния пазар. Тези, които могат да бъдат намерени и закупени, са 300-400% по-скъпи. Това изключително много затруднява производството на храни. Същевременно цените на храните също така изключително много растат. Това е най-голямото нарастване на цените на храна от отново Втората световна война насам. Това е свързано с нарастване на цените на житото и пшеницата. Някои от страните в региона имат запаси от жито, други нямат, им се налага да купуват от други страни. Затова е добре, че имаме солидарност, че всички държави поемат своята отговорност и за това в момента няма криза, няма сериозен недостиг на жито или на други важни хранителни продукти, като олио или сурово олио за олио за домакинствата и сурово олио за производството на храна. Не само днес. Ние поддържаме връзка постоянно. С Кирил говорим по телефона, дори и събота и неделя. Нашите ресорни министри също са в постоянна връзка и си говорят помежду си, защото трябва да гарантираме, трябва да направим така, че в тази изключително голяма криза, най-голяма за Европа и света от Втората световна война насам, че нашите граждани ще имат достъп до храна и до основните хранителни продукти, защото това е нашата отговорност в тези времена на криза. Благодаря ви. Ерол Шакири, TV21 North. Ерол Шакири, телевизия 21 от Северна Македония. Към българския министър-председател Кирил Петков. След руската агресия в Украина чухме ясни гласове от Брюксел и всички членове на Европейския съюз, че интеграцията на Западните Балкани трябва да започне веднага, най-вече за Северна Македония и Албания. И сега е въпрос не само на спешност, но също и това е въпрос на сигурността. Въпреки това, преди 10 дни премиерът Ковачевски се срещна с комисар Борел и той даде очакван дипломатически отговор, че трябва да разрешим двустранните си спорове между двете страни. И сега, господин Петков, какъв е абсолютния минимум, който изисквате от Северна Македония, за да вдигнете ветото? Ако не може да отговорите по този начин, ще преформулирам въпроса заради преговорите. Може ли до юни да очакваме вдигане на ветото? И втория въпрос е по принцип. Той засяга
сигурността в региона и най-вече Сърбия и ролята на Сърбия, имайки предвид сегашните отношения с Русия и също имайки предвид ситуацията в Босна и Херцеговина, Косово и Черна гора. Обсъдихте ли този въпрос? Обсъдихте ли ролята на Сърбия и може ли Сърбия да бъде дестабилизиращ фактор за Западните Балкани в бъдеще? Благодаря. Благодаря много. Да, абсолютно обсъдихме и тази тема днес. Искам да кажа абсолютно ясно послание за всички българи, хора от Северна Македония, да кажа много ясно, че работим с Димитър по много координиран начин, много фокусирани срокове. Поставихме си няколко цели поетапни, които трябва да бъдат постигнати. Обсъдили сме ги на предишни срещи, но Северна Македония има място в европейското семейство, колкото се може по-бързо. Нашето правителство е ангажирано да постигнем този резултат, колкото се може по-експедитивно. Разбира се, както всички знаем, има някои поетапни цели, които трябва да изчистим, включително защитата на правата на малцинствата. Това и преди сме го обсъждали. Също работим в тясна координация с европейските партньори, които в много случаи служат като трета страна в процеса на преговори, а именно, че очакваме конкретни формулировки, върху които работим, които да бъдат включени в споразумението за преговори. Така че аз чувствам, че до мен и от дясно и от ляво имам приятели и мисля, че исторически нашите взаимоотношения изключително много се подобриха през последните 3 месеца, именно защото си говорим толкова много, имаме обща цел и също напълно подкрепям факта, че при сегашната криза с войната в Украина, Западните Балкани трябва да поемат пътя към присъединяване и към Европейския съюз, именно Македония и за Северна Македония и Албания. Този процес трябва да започне и затова очаквам през следващите няколко седмици този процес да се ускори. Имаме добри новини, що се отнася до двустранните срещи между отделните министри, защото вие знаете, ще подпишем допълнителни меморандуми. Чувам добри новини от историческата комисия, така че някои от въпросите, които изглеждаха толкова трудни за преодоляване, сега изглеждат много реалистични за преодоляване и искам да кажа, че ясно имам намерение да се движим напред колкото се може по-бързо. Благодаря. Оптимист съм за целия процес. Оптимист съм, че ще можем да постигнем всичко, което бяхме предначертали с Димитър, колкото се може по-бързо. Благодаря. По време на нашите дискусии бих искал отново да подчертая, че от наша страна беше изразена силна подкрепа за всички балкански страни и за тяхното желание да се присъединят възможно най-бързо към Европейския съюз. Благодаря. Здравейте, Лиса Джарата от Румънската държавна телевизия. Имам въпрос към министър-председател Чука. Кога мислите, че ще започнем да получаваме втечнен природен газ в Румъния? И смятате ли, че тръбопровода ще бъде приключен по-рано от първоначално заложените крайни срокове? Не бих искал да спекулирам, защото обсъждаме тези въпроси, този коридор, взимайки предвид ситуацията, такава каквато е по-настоящем и голямата необходимост от
осигуряване на различни източници, диверсифициране на източните на газ. Обсъдихме този въпрос както с Кирил, така и с министър-председателя на Гърция, господин Мицотакис. Ние сме поели ангажимента да направим всичко възможно, така че този интерконектор да започне да функционира колкото се може по-бързо, както споменах и преди, защото без него не може да почнем да доставяме втечнен природен газ. Вземайки предвид факта, че последния път, когато говорих с Кирил по телефона, той ми каза, че почти всяка седмица получава информация относно напредъка по изграждането на интерконектора. Наистина вярвам поради тази причина, че всичко ще стане на време. Само да потвърдя, наистина считам Николай за истински приятел и по тези въпроси, свързани с общата сигурност и енергетиката, мисля, че наистина сътрудничеството ни е на изключително високо ниво и много тясно. Само няколко думи за датите. Миналата седмица посетих терминала в България, терминала в Александрополис. Отидох да видя работата на пристанището. Всъщност летях над тръбопровода и видях всеки един метър, за да проверя, за да мога да съм сигурен, че докладът, който ще изготвя, е напълно точен и достоверен. Получих ангажимента от гръцкото правителство, от самия премиер, че до края на юни тръбопровода ще бъде завършен. Това означава, че тази година вече би трябвало да може газта да потече по този тръбопровод. И мисля, че много скоро след това ще започнат самите практически доставки. Ние сме наистина изключително ангажирани с това. През последните 10 години почти нищо не стана. За последните месеци мисля, че свършихме много повече. Затова с Николай ще продължим да работим заедно в тясно сътрудничество, за да гарантираме, че възможно най-скоро ще потече на север тази газ. Благодаря ви. Я ще вам да кажем оно, що вероятно ви не очаквате. Нека да кажа нещо, което може би не очаквате. Мисля, че Западните Балкани бяха барутно буре, вече не е така. Първата причина за това е факта, че поне аз и поколението на хората по-възрастни от мен много добре си спомнят какво ставаше в бивша Югославия. Този спомен дава на всички политици само едно послание, че това никога повече не трябва да се повтори. На второ място мисля, че политически положението се промени в Западните Балкани и има вече достатъчно мъдрост, защото знаете, че войната се провокира от политиците, но се води от генералите. Надяваме се, че повече никога няма да се повтори такава ситуация. Независимо от това какво си мислят някои хора, не трябва да има негативна риторика, провокираща риторика в Западните Балкани. Независимо колко мощни са някои хора, ние виждаме сами какво става в Украйна и ние всички трябва да съчувстваме на положението. Тази война трябва да попречи на всички да мислят в такава посока, в посока на война. Надявам се, че старата еврейска поговорка, според която ако кажеш една дума, ако спасиш един човек, си спасил целия свят, тя ще бъде валидна. I will not yet go into Няма да влизам в конкретика. Не
Не след дълго ще ви дам. Ще ви дам повече подробности, но мисля, че тези исторически въпроси се разглеждат по много реалистичен начин и това ще помогне за ускоряването на процеса на преговори. Но първо нека да получа доклада от историческата комисия, да информирам коалиционните партньори, но скоро ще чуете новини по тази тема. Много бързо се движим. Трябва да разберете, че историческата комисия се състои от професори по история. Те работят независимо от политическия диалог. Там работят другите групи, работят по други въпроси. И нашата среща тук в София, точно в същата зала беше. На нашата среща те бяха тук и те се ангажираха да ускорят работата си. И скоро те ще стигнат до изводи на базата на историческата методология и когато това стане, те ще споделят общите изводи с останалите. Благодаря на всички. Ще се видим отново.